Беги радио и в ефира на нова телевизия. Добро утро! Добро утро! Миличка, сподели на нас тук, непросветените, какъв е повода за твоето гостуване? Повода за моето гостуване е много специален за мен. Премиерата на моя нов сингъл, който се казва Думи. Заснехме и видео към него и съм щастлива да го представя за първи път в ефир при вас, вашите слушатели на Беги радио и зрителите на нова телевизия. Идеята беше да направим някаква препратка и някаква такава саркастична усмивка към всички хора, които постоянно бълват никому ненужни думи, но те се чувстват смислени чрез тях, въпреки че те нямат значение. Просто имат нужда да говорят неща, с които разнообразяват енергийното състояние на хората около себе си. Различните времена, спрямо различните нрави и нужди, включително и битови, естествено, всяко има различен превес на стиловете. Но аз съм щастлива, че българската поп-музика все пак оцеля, стъпи си на краката, заедно с всички хора, които милеят за нея и дават смисъл, всички медии също такива, за което благодаря, не само аз, но и предполагам, че хората, които заедно я правим. Смело мога да кажа, че се доближаваме до много сериозни световни критерии, които виждаме и по MTV, и по VH1, и до всички музикални медии световни. Само искаше не даваш ти то капка, събуди се, пречисти очи, отърси да шет от себе си. Never say never, believe in deva, don't you give it up, Бог, вярата ще купак, никога не е късно, погледни нагоре, yeah. Сякаш личи, сякаш бяга преди без предпазни колан, в опасен капан. Сяка сега се отвори света и не стига до мен, не стига до мен. Не го ли видя? Много хубав клип. Да, имаше един човек, дето убиеше едни хора с вестници по глава. Това си ти точно. Ама разбира се. Добре. Ами успешно.